Здравейте, Коничуа, хора. аз почвам. Няма се да чуете, пак съм с Лора. Между хора, вижте колко ми е хубава права косата. Ако се чуете, това ми е чантата. Може има да я нося на една ръка. Лора Сложи хубаво. предложи да направим видео, ама... Да направим видео, в което пробваме само розови храни. А то ще ядеме. Пробваме и ядем едно и също. Не е вярно. Беги. Пробваме да опитваме. Тук ни пари. По-скоро баща ми. Първото розово нещо. И е такива мляко. Добър ден. Да. Заповядайте. Благодаря, довиждане, лека работа. И хора, финалното е... За сега. Надяваме се, че е сега. Да, за сега. Хора, ще вземе лъжички от Зоя, така се казва. Ще вземе такова лъжички за тези млеката, киселите. Аз ще взема една сламка. Ще вземе и по една сламка. Здрасти, Зоя. Ще може ли две лъжички и две сламки? Да. Окей. Записвам ги. Пътафъ, за тези 2,50 цента, братар, за... Така, хора, ето седнахме. Не го измислихме много добре, ама мене почти нямаме, виждате.